Ако ще го правиш, прави го като хората. Трябва да е Дюнер, Айран, Баница, на капака, пред Александър Невски. I like it like tic-tac-toe. Every step we take is tic-tac-toe. I like you like tic-tac-toe. Токсик, не трябва да задължаваш никой да прави каквото и да е. Ами кринч, ама то някакси даже една идея сладко на този етап. Кринч, спомена се преди малко и за децата, където казва ние акаме, ние ходим до тоалетна. Няма нужда, нека оцени своята индивидуалност, покажи я. Тук нито едно, не съм го чувал това. Обикновено очакват всичко от мен. Би казал, може би токсик. Благодаря. Ще благодаря. Но може би малко... Но защо не? Нека си правим комплимент. Токсик. Между другото, често се случва. Имам чувство, че и аз съм го правил. Понякога, може би не трябва. Не трябва. Усеща се, между другото, ето това исках да кажа. Усеща се, когато не си искрен и когато питаш как си, без реално да искаш да чуеш отговора. Така че дори да ти трябва нещо, по-добре да го попиташ директно, отколкото да заобикаляш. Да. Токсик, може да си звънне, може да пожелаш по много различни начини, не е нужно всичко да е публично. Чакай сега, значи бумеранг сторитата трябва да се върнат. Мисля, че е такъв забравен тренд. Така че задължително за наргилетата кринч. Ама why not? Да си прави всеки. Комбинация. Както ще Ми смешно е. Има нещо сексапилно в това, такъв един мъжкар да дърпа наргиле и да целият татуиран, такова газар. Ама кринч. Значи това е кринч, освен ако не е с Дюнер. Ако ще го правиш, прави го като хората. Трябва да е Дюнер, Айран, Баница, на капака, пред Александър Невски. Абсолютно сериозен съм. Ако ще го правиш, да е като хората. Малко звучи токсик. По принцип зависи от хората, зависи от връзката, ама като цяло, ако много се обясняваш, може би нещо не е наред. Намери какво не е наред. Браво!